Технологията променя света. AUX непрекъснато внедрява нови технологии за подобряване на ефективността и функционалността. По същия начин, методът на производство на климатици е изцяло променен. В AUX производството на климатици е в духа на иновациите. С интегриране на цифровизацията и интелигентни поточни линии, сложните производствени стъпки стават по-прецизни и ефективни. Интелигентното оборудване се прилага в процесите. От разкрояване на метала за топлообменници и електронни устройства до шприцоване на пластмаса и сглобяване. Интегрираното автоматизирано производство намаля нуждата от работна ръка и значително подобрява ефективността на производството и качеството на продукта. В допълнение към прилагането на интелигентно управление на производството, AUX е посветен на максимизиране на ефективността на интелигентните инсталации и допълнително увеличаване на капацитета. Въз основа на това, общият планиран капацитет се очаква да достигне 27 милиона климатика през 2024 година. Допълнително, интелигентната инсталация е оборудвана с най-съвременна технология, софтуер и хардуерни устройства, които съкращават производствения цикъл и помагат за постигане на цялостно научно и проследимо управление. Процесът на производство може да бъде контролиран от мобилно приложение в реално време. Изкуствен интелект контролира качеството. Нашият център за тестване е оборудван с лаборатория и може да извърши точни измервания, което гарантира безотказна работа на климатика в реални условия. Чрез интелигентно и прецизно производство, AUX постига безпрецедентен производствен режим с висока ефективност и ниска консумация. Времето за доставка е съкратено от 45 дни до 20 дни. Водени от това, AUX се превръщат в световен лидер за качество. Концепцията на развитие на произведено в Китай, работещо в света, печели доверието на все повече клиенти. Ние вярваме, че мъдрите хора моделират бъдещето.